Здравейте, приятели на Electric Shop. Днес ще представим перфораторчето на Total с две батерии по 4 ампер часа. Много хора отиват на обекта и там няма ток, разбира се. Други се занимават с фасади, изолации и тем подобни. И пак не става да се теглят кабели по фасадата и напред-назад да се опътваш кабели. Ето го комплекта. Перфоратор е много як, ние го имаме от 2 години и го ползваме като служебен. 2 джаула. И между другото ще ви издам една тайна. Миналата година, като идваха майсторите вкъщи да ми правят изолацията, носеха същия, едно към едно, ще посна снимка, после снимал съм ги един до друг, само че пише Bosch на него. Батерията изкараше абсолютно същото време като на този, така че общо взето с две батерийки изкарвате целият ден. Сега, ако нещо се наложи да се сложи да се дозареди, зависи от интензитет на работа, но за обикновена жичка работа изкарва целият ден с две батерии, къртене и дупчене. Така че, ако искате да го купите, 329 лева струва с две батерии зарядно и този прекрасен син куфър. Може да го поръчате на телефон 0896 244 354 на адреса ни улица Паисий Хилендарски 20 в град Сливница, или на лично съобщение. Има 2 години гаранция за физически лица и 1 година за юридически лица. Следвайте ни, лайквайте ни и ни шервайте навсякъде. Чао и хубав ден!